Добре дошли в подкастът Водите на София. Днес ще си говорим за термални води с един от най-големите експерти и автори на Библията, свързана с термалните води в София. Казвам се Александър Колев, представител съм на Сдружение защита за Боянско блато и днес ще тръгнем по термалните нишки под града ни. Какво използваме и какво оставаме неразкрито и неоползотворено от този толкова ценен ресурс. София е изключително богата на термални ресурси и общо взето почти всеки един квартал в града ни може да има собствен спа комплекс. Поканили сме страхотни гости и експерти, с които да разговаряме за потенциала на този ресурс, така че да започваме. Добре дошли в подкаста Водите на София, като днес с инженер Величко Величков ще говорим за термалните води в Столична община. Здравей, Величко! Здравейте! Ще споделя нещо лично. През 2011 година моята магистратура се базира на вашия труд водите в Софийската котловина. Там имаше един подробен списък от минерални находища на територията на Столична община. Сигурно от тогава има много развитие, свързано с минералните води и това, което имаме като ресурс. Можете ли да ни кажете повече? Да, тази книга, която направихме 2011 година, там водещ основен автор е професор, доктор, инженер Павел Пенчев. Аз бях в екипа, с която направихме едно обследване на това, което е налично към момента, но тя имаше съвсем друга цел. Към 2011 година Столична община нямаше обобщени данни за термалните водоизточници на територията. Една от общинските фирми ни възложи да направим така наречен каталог на минералните находища на територията на Столична община. Първо намерихме архивните всички документи, направихме един обстоен анализ на какво има. След това обходихме всички сондажи, които бяха описани. Видяхме и тяхното състояние. Но като цяло идеята на тази книга беше по-скоро рекламна. Ние загатвахме за потенциала, свързан с това на база на архивна информация. Тази книга излезе и то каталог и имаше доста добър успех. Между другото се разграби много бързо. Аз имам останали един-два екземпляра, си ги крия. На практика не можеш да го намериш. Но той, още един път казвам, беше актуален към този момент от време. Последствие вече с промяната на закона за водите, който даде възможност на Столична община да се възползва от процедура по предоставяне на право на ползване на находища. Те си поискаха, първи момент им дадоха 8 находища. Така най-големите водоносни структури термални, тъй нареченото находище 102, Софийска котловина и Мал Валанжа нямаше как да бъдат дадени, защото ограничението беше, за да се бъдат предоставени с право на ползване, трябва да се намират на територията на една община. 102 находище се намира на територията на няколко общини. И тогава София се възползва от това да си поиска само те, които са на територията на централната част. А ние поручихме всички в района. По задание на басейнова дирекция, това беше един доста дълъг процес и това включи истински хидрогеоложки проучвания. Това число отваряне, тестове, ремонти, всичко каквото можеш да си представиш. И тогава се оказа, че тази информация от книгата на практика не е актуална. Оказа се, че много от тъй наречените сондажи, термални, на практика не могат да бъдат използвани. Някои от тях бяха ликвидирани. Оказа се, че пък някои, за които имаше данни, че не могат да се използват, пък се оказаха в добро техническо състояние. И в един доста дълъг период нещата се промениха.
И сега, ако трябва да бъде направен подобен тип каталог, той ще има съвсем различен облик. Горе-долу така потенциала, който беше отчетен и преповторен многократно за Софийската котловина, около 500 литра в секунда, за София, примерно около, или Столична община по-скоро, около 300 литра в секунда, отговаря ли на истината или в момента би изглеждал по различен начин? Ние можем с прости методи и средства да изчислим колко са. Тази информация е сравнително актуална, намира се на сайта на басейновите дирекции и на Министерството на околната среда и води. Тя е административно вярна, защото в нея има всички актуални данни. Имайте предвид, че тази информация се обновява ежедневно. Защо се обновява ежедневно? Защото тъй наречените заповеди за експлоатационни ресурси, те са временни, тяхната давност беше между 6 и 12 години. Миналата година изтече срока на повечето, на над 80%, което значи, че всички общини и всички ползватели, които имаха такива предоставяния на находища, трябваше да дадат актуална информация. И започнаха да излизат от края на миналата, средата по-скоро, до все още излизат нови заповеди. И към момента тая информация на практика е, да кажем, голяма част е актуална, но все още се актуализира. И ако влезем в регистъра на находищата на минерални води, там е една екселска таблица, която ако събереш ресурса, експлоатационния, ще получи една сравнително вярна стойност. По-вярна от нея не може да има, защото няма по-надежден източник на информация. Но казвам още един път, примерно има извори, които по една или друга причина не са вкарани в тази заповед. Например, Железница има няколко извора, които не присъстват. Те са водят наблюдателни или термални извори, които са без перспектива за ползване. Те не фигурират. Има и други такива. Съответно има и надценени сондажи, има и подценени сондажи, но аз мисля, че в Министерството на околната среда и водите в момента чисто административно информацията е сравнително вярна. През годините имаше много спорове за това дали има минерална вода достатъчно за централна минерална баня, като се говореше, че там водата намалява, че има проблеми, че всъщност не е достатъчна и така нататък. Конкретно за находище София централна баня можем категорично да кажем, че има достатъчно експлоатационен ресурс да захрани банята, е обществената чешма и да се ползва рационално. Това нещо сме го доказвали няколко пъти. Даже си спомнеш, с тебе заедно сме мерили и тогава си спомням, че имаше 12,5 литра секунда. Тази година Столична община възложи актуално проучване на мои колеги, които аз имах удоволствието да бъда с тях. Направиха ново проучване и чакаме да излезе новата заповед, да видим има ли някаква разлика. Но дори да има някаква разлика в минус малко или в плюс, категорично мога да кажа, че при едно рационално ползване и проектиране, а вода за централна минерална баня трябва да има. Това важи ли за всички останали минерални бани на територията на Столична община, като започнем Гниляне, Нови Искър? Не, определено не. На Горна баня експлоатационният ресурс е зает. Не виждам откъде може да се използва за банята, тъй като концесионера ползва целия наличен ресурс. В Овча купел може да се използва, когато не работи външния басейн към специализираната болница за рехабилитация. За банята в Панчарело категорично да. Експлоатационен ресурс има. Даже има за доста нови инвестиционни намерения. За банята в Банкия категорично да. За много други бани, които на практика са приключили своята дейност, проблема не е липсата на минерална вода, а по липсата са други проблеми. В Нови Искър също може да бъде захранен. Единствено сондажа в Гнилене, неговите нива
Практически този сондаж е до някъде изтощен и експлоатационното ниво е паднало под изливната колона и той не може да се ползва на самоизлив. И това е приключило въобще възможността. Но примерно с едно допълнително проучване, което може да се направи опит за помпажна експлоатация, може да се окаже, че този сондаж има потенциал. Да. Възможно ли е в София да бъде осъществен проект като, например, Терми Букурещ? Или такъв подобен голям проект, в който да се използва и термална минерална вода. Има ли подходящи извори за това? Абсолютно да. В района на Чепенци разполагаме с един водоизточник около 6 литра секунда с висока температура. И бих казал, че това е източник, който може да реализира подобен проект. И в района на Равно поле по-скоро не, защото водата там е малко по-особена, но този Чепенски може да се каже, че е добър вариант. Поне аз така мисля. Виждаме, че в България минералните води се използват много активно, но в един момент в София виждаме, че това далеч не е така. Голяма част от минералните води се изливат в канализацията, дори на централна минерална баня, 2/3 от водата влиза директно в канализацията.
Каква е пречката за тяхното използване? Това е една мистерия. Въпрос, който е задаван много пъти и аз нямам логичен отговор на този въпрос. Виждам, че от една страна, защото следа много подробно дейността на Столична община, виждам там има цял отдел, който се занимава с това. Те се грижат, така бих казал, доста съвестно за своите задължения. Възлагат проучвания, правят ремонти. Разписаните задължения се изпълняват. И фактически ние нямаме реализиране почти нито едно инвестиционно намерение за ползване. Аз в началото бях подал 2 заявления за ползване на инвеститори още самото начало и 2 не се реализираха. Едното беше за Централна баня, другото за Панчарево. И до края не получихме някакъв логичен отговор. Защо? Не мога да разбера, не ми е ясно. И виждаме, че обаче в последните няколко години все пак се случва нещо добро. Видяхме новата баня в Банкя, която е много хубава, която ползва минерална вода. Тя практически това находище не е предоставено с право на ползване на общината. Това са стопанисва от Министерство на околната среда и водите. Но видяхме и Възраждане парка, който работи с минерална вода от сондаж, който е от находище предоставено право на ползване. И оставам с ясното впечатление, че при добро желание може да бъдат реализирани подобни обекти. Защото става толкова бавно и защо са така ограничени, нямам аз обичан отговор. А кой трябва да бъде тази водеща страна, която да задвижи процеса по това да използваме в крайна сметка този ресурс, който притежаваме? В конкретния случай, ако говорим за находищата, които са на територията на Столична община, трябва Столичен общински съвет да инициира някакви подходящи условия. Тя трябва да даде перспективи. Трябва да даде възможности на хората, които ще инвестират. Да могат да са сигурни, че една такава инвестиция ще има успех. Защото ако един такъв инвестиционен процес продължава няколко години, над 3, 4, 5, кой този дето ще се заеме да си хвърли парите и да ги загуби, за да се случи нещо в бъдеще. И те трябва да са наясно, че има потенциал в определени райони и той трябва да бъде използван рационално. И те трябва да създадат условия, трябва да създадат преференциални условия, за да могат да бъдат ползвани. И сме стигнали до там, че много от инвеститорите нямат идея, че на територията на Столична община има толкова много сондажи, които могат да бъдат използвани. Просто нямат хората идея. Хората се насочват към легендарните райони, където инвестициите се случват, макар и бавно. Столична община трябва да са тези, които да поемат. Категорично. Столична община трябва да направи нещо, най-после да направи нещо, защото съм чувал стотици изказвания на темата минерални води. Много е модерно да се говори за минерални води. За съжаление, повечето от тия, които говорят, нямат никаква идея какво представляват. Нали, колкото по-нямаш идея, толкова повече си компетентен и можеш да говориш. Но това е един ресурс на територията на Столична община, който е недостатъчно използван. И направихме една елементарна сметка, даже я направихме с тебе, че процента на използваната вода към, примерно преди няколко месеца, беше по-малко от 4-5% от наличния свободен ресурс. И наистина виждаме най-така емблематично е водата от легендарното находище Централна баня, когато са топлите месеци, около 5 литра секунда влизат в чешмите, останалите знаеш къде отиват? Канализацията. В Столична община, освен Батово воденица, има още едно находище в Надежда, което се използва.
Доколкото разбрах, за едно училище в момента го ползват. Нали така? Ами знам, че имаше такъв проект, знам, че направиха няколко проучвания, за да този сондаж имаше някакъв проблем, който успяха да възстановят. За съжаление нямам точна информация докъде са стигнали, но това може да бъде проверено. Има ли допълнителен потенциал на изследван такъв на територията на Столична община? Има ли още неразкрити минерални извори, непроучени зони? Както казва професора, Софийското поле е благодатно. Има всички водоносни структури, включително и термални. Разбира се, че има. Особено в районите, където е имало такива сондажи, които са работили, които са ликвидирани в момента. Има няколко такива сондажа, които са приключили своята дейност и те могат да бъдат като опорни точки за прокарване на нови сондажи, дублиращи съоръжения и така нататък, стига да има подходяща процедура за това. За съжаление, многократно съм казал, ние нямаме в момента ясно разписана процедура за възстановяване или дублиране на стари съоръжения. Сондажа, например, в ИСУ, той в момента е самоликвидирал се. И ние сме го тествали по задание на Министерство на околна среда и водите. Той не може да бъде използван. Има и други такива сондажи. Доста. А цялостното състояние на сондажите добро ли е? И особено на тези, които са с по-голям дебит? Или... Цялостното състояние на сондажите е трагично. Най-добрият, най-водообилният сондаж в Чепинци се използва каптажната шахта за кофа за боклук. Контейнер за боклук. Ние сме го чистили няколко пъти на доброволни начала. Всички, които минават там и си мият чиниите и ползват водата. Благодат решават, че там е място, където трябва да се изхвърлят боклука. Правил съм много видеоматериали по темата и за железница. В сондажа, например, на ИСУ, болницата беше направила някакъв ремонт там на сградите и всичкия боклук от сградите го бяха хвърлили вътре. Имаха дори на гостта ни, когато правихме проучване, да ни казват, ви какво правите тук. Изкарахме 12 турби боклук отвътре. Също беше и в един от наблюдателните сондажи на Горна баня. Няколко огромни турби с боклук. На 4-ти километър сондажа беше, едва го намерихме под купчина боклуци. И тук имаме вече, освен безстопанственост, имаме и така липса на морал на хората, които не съзнават, че това е едно богатство, което могат да го запазят. В един от сондажите на Сандански преди 2 години бяха ни възложили той в парка и се води наблюдателен. Извадихме над 30 памперса на деца. Всички майки минали оттам, решили, че това е кофа за боклук. И това създаде изключително големи проблеми в чистенето му и възстановяването му. Същото е и тук. Можем, ако тръгнем да направим един видеоматериал, ще потресаващи неща. Особено в сондажа на Чепинци. А там, между другото, искам да кажа, че тук голям проблем създава Министерство на здравеопазване. Заради несвоевременното разглеждане и учредяване на санитарно-охранителните зони. Това е доста сериозен проблем, който мисля, че тук му е място да го кажем. Ние по задание на Министерство на околна среда и водите направихме няколко проекта за санитарно-охранителни зони. Те включват, освен физическата охрана на тия сондажи, и охрана за това, нали, в тази зона да са внимателно да бъдат разглеждани възможностите или забраните за изграждане на други такива съоръжения. И едно елементарно недогледано становище от страна на служител на РЗИ, в който казва, че не могат да учредят, не могат да съгласуват проект за санитарно-охранителна зона, защото, видиш ли, водата
не отговаряла на качествата за питейните води. Говорим за находища на минерални води, които имат специфични качества и те много рядко отговарят на качествата за питейните води. И благодарение на това години наред няма учредени и изградени санитарно-охранителни зони на територията на Столична община. Чепинци е един от тези примери и други. Доброславци, Требич. Надявам се този проблем да бъде решен. Мисля, че последно озряха и учредиха санитарно-охранителни зони. Сега ще видим какво ще стане, кой ще ги изгради и дали ще се стигне до там да бъдат вече физически защитените сондажи, водоизточници. Чие задължение е поддръжката на тези съоръжения и защо те са докарани до такова тежко състояние? Поддръжката на тези съоръжения е една част на Министерството на околната среда и водите в лицето на басейновите дирекции. Друга е на Столична община. Тези, които са предоставени с право на ползване Столична община, те придобиват всички задължения по това. Тези, които не са предоставени, като Банкия и други, нали? Горна баня, Княжево, това е задължение на Министерството на околната среда и водите, в лицето на басейнова дирекция. Защо те не ги поддържат в състояние, в което да се позволи това да се запази достъпа до вода и може би да се стимулира ползването и в някакъв смисъл? Да, тук не искам да обвинявам колегите от Министерството, нито от басейновичето, да работим прекалено дълго с тях. Антагонизъм помежду ни въобще няма никакъв смисъл от него. Сега бил ги оправдал с следната така проста концепция, която много малко хора знаят. Например, Министерството на околната среда и водите планира своите разходи. И те ги залагат, да кажем, правят си належащите разходи и казват, на нас ни трябват условно 10 000 лева да направим мониторинг на това находище, 15 000 лева да изградим санитарно-охранителна зона, 20 000 лева да направим проект на еди коя си зона и ги искат от Министерство на финансите. Или ПУДОС там. Зависи там. Не съм много сигурен, но да кажем, мисля, че ПУДОС ги дава тези пари. И това от планирането, искането до реалното финансиране минават няколко месеца. Това вече е тромовата система на държавната администрация. И когато те получат тези пари, официално се оказва, че обикновено са в края на финансовия срок. А тъй като държавна структура са длъжни в края на началото на ноември някъде да върнат тези пари, неоползотворените. И се оказва, че в редица случаи няма технологично време за изпълнение на тези неща. Първо, бюджета се гласува месеци. Парите, които стигат до Министерството, идват в неподходящи срокове. Ето сега давам пример. Министерството на околната среда и водите държи много на общините да изпълняват съвестно мониторингова програма. Даже ги санкционира, ако това не се случва. И същевременно в момента текат процедурите по избор на изпълнители за мониторинг, а мониторинга е сезонен. Ние сме в края на годината. Значи октомври месец ние трябва да мерим 4 пъти сезонно. Значи ако утре подпишеш такъв договор, какви сезонни замери ще дадеш? Никакви. Ще дадеш едносезонен замер. И излиза, че въпреки доброто желание, финансовата структура е такава, че няма подходяща и своевременно финансиране на такъв тип задачи. И може да се окаже, че въпреки, че са направили всичко, нямат финанси да го направят когато трябва и да го изпълнят когато трябва. Това е една от страните, един от проблемите. Другите са много различни. Понякога Министерството, поради пак липса на достатъчно финанси своевременно, не знае примерно текущо състояние. Да кажем, случило не са и знаем за някакви сондажи, които всичките се снимаме с тях. Отиваш там, някой
го е нещо направил с този сондаж. Имаме такива случаи. Примерно на Хан Богров имаше един сондаж, все още го има, R54. Той си течеше една тръба, това някой отишъл и така го цементирал, извадил един маркуч и го превърнал в баня. В местна баня атракция. И ти сега, ако отидеш там, можеш да измериш само това, което тече от този маркуч. Трябва да го разбиеш и трябва да рискуваш този сондаж, да му направиш актуален тест. И можеш да оцениш само това, което се вижда. Друг пример ще дам, недогледан, например. В Казичене на стадиона има един сондаж, който е термален от находище Казичене равно поле. Там местен благодетел с много добра идея финансира и направи една страхотна обществена чешма. Без да си дава сметка идея, че тази вода не отговаря на качествата на за питейно-битови цели. Тя има доста арсен. Там няма табела. Хората ходят там. Тя е хубава чешма. Това е зона за отдих. Всеки отива, обаче никой от тях няма идея каква вода ползва и черпи. И сега идва проблема. Какво трябва да направи Министерството на околна среда и водите? От една страна, ако тръгне да упражнява своите права, тя трябва да развали тази чешма. И какво ще стане? Ще има един местен проблем, който ще нажежи обстановката в района. От друга страна не може да го остави така, защото това е нерегламентирано водовземане. Рези мълчи. Рези са, значи при тях е най-лесно да ги попиташ нещо и веднага ти казват не. Но ако нищо не ги питаш, нищо няма да ти кажат. Никой не ги сезира, никой няма да отиде там и слава Богу, и тази чешма ще се седи и ще си работи така дълго време. Така че проблемите са комплексни, не могат да бъдат сложени под един знаменател и са различни за различни зони. Не мога да обвиня Министерство, че не си върши работата, защото знам, че го правят. Но за съжаление, понякога не е достатъчно. Тези 8 вида минерални води, за които си говорихме, всъщност какви използвания, какви начини на ползване можем да си представим, че би могло да има при тях? При нас винаги е било на първо място идеята, че минералните води трябва да бъдат ползвани по своето предназначение. За целта ние имаме висш атестат, тъй наречения сертификат или балнеологична оценка за термалните води. Стига някой да е инициирал такава дейност. И в тях ясно са разписани тези води за какво стават и за какво могат да бъдат предназначени. Който се интересува, може да влезе в сайта на Министерството на здравеопазването, да ги изтегли свободен достъп и да си прочете всяка вода за какво става. Води от Горна баня, Банкя и Княжево е кощунство да ги ползваш за термална, геотермална енергия, тъй като това са води с много добри питейни качества и балнеоложки качества. И с относително ниска температура. Същевременно в източната част на Софийското поле, Казичене, равно поле, това пък са високотермални сондажи, които по-скоро тяхното ползване би било правилно и рационално за геотермална енергия. Тъй като те имат висока температура и тяхните качества са такива, че не са подходящи, да кажем, за питейна употреба. Но пък имат и балнеоложки фактор, който не е за подценяване. Повечето ние нямаме почти еднакви води, само Горна баня и Княжево са приблизително еднакви. Останалите има някаква разлика в тях. И ползването трябва да бъде съобразено с тяхните качества. Категорично. На фона на България, София от по-богатите места с минерална вода ли? Естествено. Единствено района на Варна, Маловаланжа ги, да кажем така, грубо ги бие в това отношение. На територията на Варна и района Маловаланж там има страшно много сондажи и те са доста водообилни.
Там, например, няколко от сондажите, буквално 2-3 събереш тяхните възможности, прави колкото Софийската котловина. Но категорично София е, да кажем, на второ място. И с София пък доминира с различните термални находища. Изворни, нискодебитни, високодебитни, високотемпературни, нискотемпературни. Ние имаме сондаж на територията на Столична община в Казичене, който дава 77,7 градуса вода. В Малва Мажа така температура на територията на Варна няма. Имаме ли сили, местни сили, т.е. и местни предприемачи, които могат да поемат изграждането и управлението на съоръжения на територията на София, или сме далеч от това? Бих казал, че има такива. Стига да има подходящи условия, които да дават права административни. Има доста хора, които могат да си позволят да инвестират в подобни сондажи дълбоки за разкриване на нови термални зони. София е благодатна в това отношение. Дълбок сондаж в западната и източната част на Софийското поле гарантира вода с повишена температура. Така че въпросът е, че аз вече го споменах това, че ние сме много тежки с това механизъм за изграждане на нови сондажи, за изграждане на термални сондажи и за дублиране. Ние имаме предложения, които постоянно ги натякваме, изпращаме на комисии, на министерства, на басейнови дирекции. Компилирали сме го до един много кратък текст, който да бъде разбираем. Нямаме към момента развитие, но виждаме, че живота показва, че тия неща са злободневни и трябва да бъдат решени. Имаме много такъв пресен опит с прословутата Сапарева баня, когато аварира този сондаж. Месеци наред администрацията на Министерството на околна среда и водите беше абсолютно безпомощна. Нито в съвети, нито в дейности, в абсолютно нищо. И накрая хората със собствени средства, със собствен опит, който никой го няма, успяха да направят ремонт. И този сондаж, вероятно рано или късно, може да повтори тази ситуация. И на други места има такива, които рано или късно стигат до ситуация, в която не могат да бъдат ползвани. Това са емблематични сондажи. Представи си, примерно, едно легендарно находище от типа на Велинград или Хисари, примерно отдаден сондаж, който има 3-4 хотела, емблематични, стане някаква авария и те не могат да ползват водата месеци наред, заради това, че няма кой да ремонтира, няма кой да им даде разрешително, няма кой да им даде, няма кой да възприеме информацията какво трябва да са направени. Нямаме своевременни опит за своевременни решения. В конкретен случай много бързо да се вземат тези решения. Същото е с така наречената водна криза. Когато има водна криза, започва да се говори за това какво да правим. Какво да правим? Единствената алтернатива са подземните води. Трябва да имаме механизъм за изграждане подходящи съоръжения в подходящи места, които да задоволяват нуждите на населението от питейно-битови нужди. И когато няма, ето виждаме, своевременно нищо не се реши, докато стане каквото и да било, дойде другия период на наводненията. Сега ще забравим за сушата и ще започнем да говорим за наводненията. Така до следващия период, когато пак ще дойде сушата. А тя ще дойде, пак ще има такива периоди. Ние трябва да сме стреснати от това, трябва да сме готови да имаме решения. И тези решения трябва да са подплатени с подходяща законодателна рамка. Да, но виж съдбата на минералните бани в София. Всъщност ние много лесно, като че ли прекъсваме, създава се нещо, прекъсваме традицията. До голяма степен изглежда, че и в инфраструктурата има сходен проблем. Че изграждаме инфраструктурата, но в един момент тя деградира, ние
не се грижим ли, и аз не знам. Според теб какъв би бил начина, и вече връщайки се в контекста на софийските бани, за тяхното възстановяване и има ли начин да бъдат... Желание трябва, желание, не само да говорим. Сега да си кажем, че няма механизъм и не може това да се случи е безочливо. Защото можем да дадем много добри примери през последните няколко години. Видяхме, че прословути хасковски минерални бани направиха страхотен ремонт, направиха една модерна баня, истинска баня, не спа център, а баня. Видяхме, че Ягода възстанови своята баня с заем. И банята е на печалба. Общината не може да повярва, че е финансирала обект. Значи тя поема отговорността да финансира обект, за който дори си нямат идея, че той ще бъде на печалба. Само и само да възстановят банята. Говорим за традиция. За спазване на една традиция. Говорим за банята в Якоруда, в банята в Добринище. Значи това са едни добри традиции, едно добро управление, което създава предпоставки и го прави. Защо тук това да не може да се случи? Защо да не може да се случи? Видяхме, че банята в Банкя я направиха. Работи ли банята в Банкя? Работи. А защо другите бани не работят? Няма желание. И все пак да завършим с нещо положително. Имаме вода. Нищо лошо не сме казали до тук. Че няма желание, самата липса на желание при положение, че имаме предпоставки, според мен не е много окуражаващо. Но в крайна сметка, ето имаме някакви първи стъпки. Най-малкото банята в Банкя, Батъл воденица. Батъл воденица не е баня, той си е спа център. Но пак използва минерална вода. Да, ползването на води към спа центрове, аз съм фен на такива обекти. И това е бъдещето, но това не значи, че баните трябва да бъдат забравени и приключени. Това банята това е една традиция. В крайна сметка много от тия находища са популяризирани благодарение на ползването им в тия бани. Виждаме, че в цяла Европа, в целия свят никъде не си рушат баните. Къде ги рушат баните? Ние нямаме, гледайки историческите факти в Европа, не виждаме такова нещо някъде. При нас се случват тия неща. И то предимно на територията на Столична община. Да. Между другото, това е абсолютен факт, че където и да отидем, най-малкото има дори непрофесионална грижа в един момент в София. Може би само в Железница има. Говоря непрофесионална. Железница какво? Железница е плод на труда на хора ентусиасти. Да. То не е инициирано от някого, от някаква администрация. Не е казала, дай ще направим там баня. Просто хората са събрали, изчистили са го, направили са го и са го превърнали в една местна атракция. Да. И може би именно трябва да се получим от този пример, че трябва да се иска. Последния път, като бяхме на лудата баня в Панагюрище, може би благодарение на нашите материали, някой беше отишъл и изчистил банята и то с елементарни средства. Значи той, гарантирам ти, че не е фърлил десетки хиляди лева, отишъл вложил доброволен труд, изчистил басейна и беше създал едни много добри условия за къпане. Така ли беше? Да, и това значи предимно желание трябва. Да се почерпим от опита на тези, които го могат. Като не можеш, питай, гледай кой какво е направил, отиди, почерпи добрия опит и действай напред. Да, и това е едно прекрасно послание, с което можем да завършим, че всъщност в основата на всичко е това да пожелаем. Това да поискаме, да имаме баня, да ползваме минералната вода, а не просто да заобикаляме проблемите и да сякаш се срамуваме от тази вода или нещо друго. Благодаря ти много за участието. И аз благодаря. Инженер Величко Величков, изпълнителен директор на Българската асоциация по подземни води. Благодаря.